Проектът предвижда реконструкция на пътни отсечки в двата трансгранични региона с цел подобряване на транспортната комуникация между двете страни. Тук се обхващат две платна по булевард Добруджа от кръговото движение, от кръговото кръстовище на квартал Рилци в посока центъра, както и улица Никола Петков. Общата дължина на участъците, които ще бъдат напълно рехабилитирани, е близо 5 км. Проектът включва още подновяване на тротуарите и улично осветление. Срокът на договора е 36 месеца. Междувременно, за да не губим време, сме обявили обществените поръчки, които са на стойност СМР 6 451 616 лева. Съфинансирането на проекта от страна на община Добрич е 83 000 евро. Оферти от фирми-изпълнители ще се приемат до 25 юни, след което ще се пристъпи към избор и възлагане на обществената поръчка.